Лексова в Бургас, защото там предстои един, убедена съм, любопитен разговор за вас, уважаеми зрители. Разбира се, в контекста на днешния празник, 22 септември, честваме 115 години независима България. Цеци, здравей! Оставям на теб да представиш своя събеседник. Здравей, Лори! Честит празник от Бургас. Само след броени минути тук пред гарнизонния военен клуб в Бургас ще бъде отслужена за упокойна молитва и ще бъдат поставени венци и цветя на войнишкия паметник. А сега по същество до мен е професор Петър Стоянович, с когото ще разговаряме за днешния празник. Първо, честит празник, професор! Честито царство, както са си казвали тогава българите на този ден, което значи много повече само от едно обикновено царство. Това е големия ден на новото изгряване на България на международния небосклон. Вие не криете, че за вас 22 септември е един от най-големите, може би най-големия държавен празник у нас. Защо? Независимостта не е само чувство, както мислят читателите на романтични филми, а е в международното право е всъщност създаването, раждането на една държава. До България до 1908 година, въпреки убеждението ни, че тя е била и самостоятелна, и да, тя е силна, просперираща, с силна армия, с едно добро държавно управление, но продължава да бъде васална на високата порта. Ние, всяко българско решение всъщност се взима в Цариград. От 1908, съответно официалното признание от 1909 година, България се появява реално като държавен субект на картата на Европа. Това, ако не е второ раждане, за което казах, здраве му кажи. И затова съвсем естествено Деня на българската независимост, който, въпреки че не е все още достатъчно популярен сред нашите съграждани, продължава да бъде една от най-важните дати на българската държава. 115 години по-късно, какво политици, граждани, общественици пропускаме за тази дата? Ох, тежка е тази, тежък е този въпрос поради факта, че онова, което най-вече трябва да бъде научено, според мен, от опита на новата българска история и по повод на независимостта, това е, че е невъзможно един индивид, партия или организация от общото да свърши сама нещо само и само за да изпъкне пред другите. Това е не само вредно, то е и невъзможно. Ето и датата 22 септември по стар стил показва как и държавен глава, и правителство, и дори опозиционни партии, голяма част от българския обществен елит, са се обединили около една теза, това, че България трябва да стане независима, и са продължили няколко десетилетия след освобождението до успешен край това прераждане на България. Значи може. Българската история има и достатъчно примери, в които ни се показва, че общия успех може да бъде единствено и само сбор от единични успехи. Той не може да бъде индивидуална проява. Има спорове около това кой да бъде националния празник на страната ни. Инициативен комитет вчера внесе искане за референдум. Вие сте един от радетелите 22 септември да бъде датата на националния празник. Тя обаче в момента като че ли остава извън спора дали 3 март или 24 май? Да завъртя малко, ако позволите, въпроса ви. Аз съм радетел на това да се направи едно голямо, спокойно преосмислене и обсъждане въобще на българските празници. Защото не е достатъчно само да заменим един празник с друг, ако въобще го заменим. Смисъл има да разберем защо независимостта е важна за България като празник. Къде е място на 3 март, къде е място на 24 май, 6 септември, да не бива да забравяме. Тоест, това са все много важни неща. Много по-ключово за нас като нация, особено в началото на 21 век, е да можем да осмислим какво се крие за тези дати, не да ги празнуваме формално. Ние винаги можем да положим цветя и на някой паметник, и на някой гроб, и на някое свято място. Но какво става на следващия ден след това? Достатъчно ли подготвяме, например, нашето следващо поколение, младите европейци, българи, за това да могат
в големия духовен пазар, пред който са изправени, да защитят смисъла на своите празници, като българи. Ето това ми се губи. Много често, някакси, ако щете и формалността на празника, и формалността на спора, в този, който вие споменахте, изместват същината на нещата. А то е да осмислиш какво означава да си независим. Пак казвам, не в този, може ли човек да бъде независим, ха-ха-ха, само може би от съпругата си. И това не е достатъчно, нали? Независимостта на държавно ниво значи много и много други неща. В денят на независимостта, дали можем с вас да направим един опит за равносметка, дали страната ни, ние успяваме да отстояваме своята икономическа, политическа независимост, своите права на фона на всичко това, което се случва на географската и политическата карта на света? Можем само да минем през този въпрос, тъй като нямаме необходимото време, това е дълбока проблематика. Няма независими. Много е важно обаче от какво зависи и от кого. Може би така да го обърнем. И най-големите сили зависят от нещо. Ние не сме такава. Но би ми се искало, ако е възможно в 2023 година, по някакъв начин да подхождаме към защита на нашите интереси, на нашата зависимост или независимост, по един по-прагматичен начин. Да знаем, че не е само тъпана и гайдата, които, разбира се, ни опияняват и виковете, ора и спомена, а нас ни предстои едно бъдеще, в което България трябва да бъде представена и наложена като един регионален фактор, като един замогващ се регион на Европа, като нация, която съзнава, ние българите, защо сме българи, защо има смисъл да сме това. Това не бива да звучи патетично, но трябва... Но това като че ли го осъзнаваме само на такива празници? Това казвам, не би трябвало празника, формалния ден на празника да ни стига. Не искам да знам отутре какво следва. Как, примерно, аз да обясна на своите деца, защо има смисъл да живеят в България, да останат в България, да учат тук и да, ако деца казва, и да възпитава деца. Това ми е много по-важно, отколкото просто да ги заведа някъде да остават едно цвет. Не е лош празника, но мен много ме интересува делника на една нация, защото той е решаващ. Има нации, държави много по-млади от България, много по, ако щете, никакви в сравнение с България, които даже и нямат толкова хубави празници като нас, но са много по-пробивни, прагматични, усмеят да налагат, да продават своето, ако щете в кавички. Ето това ми липсва. Иска ми се някакси по-модерно да подхождаме към прочита на своето минало. И с минало няма как да нахраним само бъдещето. Ние трябва да ги подготвим тия млади хора за утрешния ден. А той се различава от възрожденската патетика на 19 век. Благодаря ви. Един разговор за независимостта в деня на независимостта с професор Петър Стоянович от Бургас. Благодарим ти, Цеци, за това включване. Отново честит празник и сърдечни поздрави на професор Стоянович и благодарности за това, че отдели от времето си да се включи в ефира ни точно на днешния ден. За България